И така, състезанието ще се проведе в 2 тура. Напишете си, изберете си кой ще е медиатор. Да си напише името на табелката медиатор. Страните, когато раздадеме казуса, ще си напишете имената на страната, която си изберете. Най-важното от всичко е името на отбора. Името на отбора, на големия ли си го напишете, името на училището, да знаем откъде сте. Да започваме. За медиация в училище се говори още от, може би, 2006-2007 са първите проекти, за които аз знам. Има особена специфика в училището. И спецификата е следната. Най-често родители са тези, които искат да внедрят медиацията, защото са видели проблем с децата си. Децата минават курса на обучение, излизат от училището и съответно тази инициатива, която е започнала в даденото училище, след като двигателя е бил родител на дете, което е излязло от училище, инициативата приключва. Важно е да се правят обучения за комуникация, защото животът е много динамичен, хората в вечното бързане все по-малко се чуват, все по-малко се разбират. Освен това, има много нови канали за комуникация. И съответно всеки един от тези канали за комуникация има специфични изисквания за как да се води тая комуникация, за да бъдат хората добре разбрани. Трябва да се работи с децата, които ползват всички тези канали за комуникация, и защото по по-различен начин до този момент хората са разбирали кое е добро в общуването, по по-различен начин са възпитавали децата си и съответно децата са и социален продукт. Те не са само продукт на семейството. И от една страна има много деца, които имат недостатъчно добре развита култура на общуване в самото семейство. И съответно училището е мястото, където това трябва да се случи. Тоест, те да развият своите способности. Комуникацията или способността за ефективна комуникация е част от емоционалната интелигентност на нашето общество. И вече е доказано, че по-успешни са тези деца в бъдеще, които имат по-високо ниво на емоционална интелигентност. И то може да се развива. Един от начините е ефективната комуникация. В последните години училището много често е арена на големи стълкновения, конфликти между самите ученици, между учениците и учителите. Много често родители вземат в свои ръце някакъв вид, според тях, правосъдие на други деца, които са наранили тяхното, независимо дали това е било целенасочено или просто сблъсък в детска игра. И при нас идват хора, които всъщност искат медиация, защото тяхното дете е обявено за агресор, а всъщност то е потърпевшо и от наказание в училище, заради това, че не са разбрали какво се е случило, и от родителите. И съответно в тези взаимоотношения не може да се говори пострадал, агресор. Много често това дете, което го обвиняват за агресор, то всъщност вика за помощ. Тоест трябва да се работи с всички. И медиацията запълва точно тази необходимост. Кой иска да започне първо с неговата гледна точка? Предлагам, ако нямат нищо против, да започнем с Виктория. Виктория, обясни ни каква е твоята гледна точка? Защо Емилия е подложена на този тормоз? Много често споровете започват, защото хората не се чуват един друг и ако говорят, започват да говорят пред медиатора, защото обикновено нещата, или психолога, обикновено нещата се ескалирали до такава степен, че те предпочитат да си мълчат или да си кръщят от двете крайности. Това е основният проблем. И когато дойдат на медиация, медиатор е човека, който ги насърчава да започнат отново да си говорят нормално. Често предполагаме какво иска или какво мисли другия и правейки си предположения преди да отговорим, и вече си мислим, че знаем той
какво иска да ни каже, какво има в предвид, започваме да правим нашите предположения и оттам нататък ние преставаме да слушаме втората част на това, което човек иска да ни каже. Именно това е една от техниките на медиатора, когато хората говорят. Медиатора е човек, който умее да изслушва, без да прави предположения, без да мисли какво искал да каже този човек, защо искал да го каже, какво е имал в предвид. Тоест той чува това, което казваше и съответно следващата техника, която е перефразиране. Когато се чуе едно изречение и медиатора го перефразира, ако правилно съм ви разбрала, и повтори това, което е казал човек и той чуе казаното от него от друг човек, тогава осъзнава какво е казал, стига до самия него и се замисля дали наистина това е нещо, което иска да каже. Нападало ли си други момичета? Аз имам един въпрос към Емилия. Защо се опитваш да се прибирам само с класа, а не и с други класове и с други деца? Много предполагам, че ти е най-лесно. Какво се мериш да ви хора? Защото съм от няколко дни в училището и някакси ми е малко по-сложно да изляза извън някакси класа се води нещо, защото нали, там трябва да сме си най-близки вече това, което е извън класа и друго. Проблема е, че в българското общество никой никого не учи как да общува помежду си. Аз затова казвам, че в училище трябва много да се работи на тази тема, защото децата не получават никакви познания от това как едно скандалджийско поведение рефлектира върху другия и как всъщност то рефлектира и върху тебе самия. И затова всъщност ние толкова упорито се мъчиме медиацията да си намери мястото в живота на общностите, до които имаме допир. За да може нещо полека-лека да започне да се промени. Стигнахме до там, че Георги е готов да си признае пред Димитър, но не е готов да си признае пред своите родители, което стана проблем, защото Димитър, който също много държи на приятелството, както те много държат един на друг. Смятам, че е от особено значение обучението на децата в училище по медиация, защото те са нашето бъдеще и всъщност това, което се възпита от тях на тази възраст, то ще бъде проявление в целия им живот. Живеем в времена, в които децата са по интересен начин интелектуално развити, освен технологично, и смятам, че те биха поели по много безкористен начин принципа на медиацията и биха се опитвали и биха се старали да я прилагат в живота си като цяло и в техните отношения помежду им. Важно е, защото те се научават от малки, че конфликтите могат да ги разрешат сами, един с друг. Когато пораснат, те по съвсем друг начин ще реагират на всичко, което се случва около тях. Няма да е първо сигнално, за да отговорят или да направят нещо, а ще помислят как да предотвратят някаква ескалация на агресия, на конфликт, на ситуация, на каквото и да е, и биха се опитали да го решат, именно разговаряйки един с друг. Сега искаме да се обърнем към хора, които работят в самото училище и биха поддържали по-дълготрайно този начин на възпитание и комуникация. Разбираемо е, че не е възможно всичко, от което се нуждаят децата ни, като изграждане на умения, да се включи в една учебна програма. И без това тя е много натоварена. Те не могат да бъдат натоварени повече, без това са много натоварени. Всъщност е добре учители, педагози, педагогически съветници да станат медиатори. И те да им го показват на практика. Те всъщност да бъдат с медиатори всеки ден. По този начин се предава културата. Това е нова култура на общуване.
Това е най-лекия, най-неусетния и най-работещия начин. Заедно ще отбележим резултатите от нашия проект, а същевременно ще отбележим и една годишнина, а именно 20 години от приемането на Закона за медиацията. Много ви благодаря, че дойдохте. Много благодаря за партньорството, за хората, които се включиха с чисто сърце, с отворена душа и можахме да направим толкова много неща за толкова малко време. Мотивацията е свързана с това, че искаме медиацията да се развива в цялост. Защо казвам в цялост? Преди години видяхме, че има проблем медиацията да бъде възприета от обществото. И тогава идеята беше да засилиме съдебната медиация, защото има устойчивост в ръководството на съдебната власт и ако те препознаят медиацията, тя ще тръгне да се развива в тази насока. Съдебната медиация започна да се развива, Висшия съдебен съвет направи работна група, създаде се ново законодателство, но се стига до една такава преекспонирана роля само на съдебната медиация в България. Истински добрите резултати са преди съда. Превенцията е най-важното. Ние правим тези проекти в общината, в училищата и каниме и медиатори, които са от съдебните центрове, за да го възприемат с цялата си същност, че трябва да правят медиация навсякъде, не само в съдебен център. Медиацията трябва да се развива в нейната цялост, да бъде нещо стабилно като инструмент, което се дава на хората да разрешават конфликти и то би помогнало много в междусъседските спорове, в училищните спорове и във всички останали, разбира се. Ако ние прилагаме медиацията на по-широка база, това всъщност ще променя стила на живот, стила на общуване и оттам стила на живот. Сега общо взето обществена действителност е обърната срещу нас в момента. Обществото се стреми колкото се може повече да се конфронтира. Някои гонят някакви цели, то е ясно. Но пък, тъй като България някак си е на пластове, уния горе докато се бият, дайте ние сега тук да живеем като хората, защото уния горе сбили се, не сбили се, те по някакъв начин ще си разрешат проблемите. Но остават нашите проблеми, които ако ние сами не си ги решаваме, няма кой да го направи. Научила съм, че хората са добри и много рядко има такива конфликти. Да, има тежки случаи, но повечето случаи са разрешими почти на 100%, ако хората наистина седнат и поговорят с нормален тон един с друг. Аз просто желая, ако мога, дори на един човек да предам това, което наистина искам, любов, доброта и хармония между хората за един по-добър свят. Мисля, че става по този начин. Когато осъзнаваме, че конфликтът може да бъде път за развитие, път за промяна и положим нужните усилия, т.е. осъзнаваме лична отговорност, ставаме активни и берем плодовете на промяната, която сами създаваме, но този път осъзнато. Трябва някакси да помъдрееме за това, коя битка си заслужава и коя не си заслужава. И ако ще я водиме битката, с какви средства ще я водиме? Кървавите битки не помагат. Медиацията е за това, за да намери дребните неща, които или обръщат живота ни по много неприятен начин, или пък го обръщат по възможно най-добрия, за да се реализираме и да живеем най-добре.